Здравейте, намираме се в село Манастир и издирваме Параклис Свети Архангел Гавраил. Сега ще тръгнем по стълбите нагоре. Скален манастир, който се нарича 40 лудаи или Кара пещера. Параклис Свети Архангел Гавраил се намира в покрайнините на село Манастир. От гледката пред него се вижда почти цялото село. След малко ще влезем в Параклиса. Както виждаме, входа на Параклиса е добре оформен. Има старинни камъни вградени в него. Нека да влезем. Представлява скална ниша. В дъното има олтар. И няколко икони с кандило. Параклис Светия Архангел Гавраил е един от многото скални параклиси, които се намират в близост до Варна и околните градове. Гавраил е архангелът, който предава на Света Дева Мария посланието, че ще има рожба и че е заченала Исус Христос.